това къде ме изпреварва колия. Некъде отзад остана едно S5. Доста по-яко от това, ама... Сега ще ме настигна. Карам бавничко. Зад мен е Ването, ама той се загуби някъде в огледалото. С едно Мерцедес Вито. И карам бавно заради него. Вчера тръгнахме някъде към обяд от София. Още не сме излезли от Словения. Сега след 50 км е границата. И излизаме.